Здравейте, тук съм на Свети Георги. Много хубаво, интересно място, страхотна природа. И сега ще се спускам надолу към Сливен по една сравнително екстремна пътичка. Ето тук един сладур минава. Да, приятно гледане. Тук хващам друго начало на пътеката, понеже тук има клони на другия край. Не съм идвал тук. Малко тренировка тук. Не да се забравя вече, да. Готинко. Тървах малко тук. Коля тук да не ги пречи. Е, защо така не иска? Губя баланса. Не ме изнава някой човек по пътя тук. Пътечката.
Така много изровен дрих. Не знае, че има вода вече тук. Стърничко си тук е определено, не е за всеки. Тясно, странно, рънливо на места. Връщам в къщи. Но приятно. Ще е много добре с новите настройки на окачването. Така е най-добре. Здрасти! Здрасти!